Оле. Айде, тати и Майкъл се хранат. Гладно момчето. Ти не си гладен, татко. Я да Гладен ли видим. сте? Я да видя колко си гладен. Я пак да видя. Не съм сигурен. О, това е доста. Добре, татко. Вау. Вау. Браво, татко. Аз гладен ли съм, татко? Я да видя. Аз съм много гладен. А ти гладен ли си още? Оле, ма това да те е гладно, бе. Ма цял ден какво си бе, татко? Цял ден какво си ял, бе, бе? Още искаш ли още? Искаш ли още? Айде. Си умрял от глад, бе. Оле-ле. Това е яко. Това е салатка, тате. Искаш ли салата? Ето е. Ай, чакай. Ай. Не салата да бъдеш. Айде. Салатка? Ми така, тате. Има малко отседвате. Абе, ти си като малко бърмазавърчи. Малко вегетарианско бърмазавърчи. Що ще е вегетарианско? Имаш да зеленчуци сега в момента. Окей. Ти пък. Всички трябва да са карнавърси. Не, той обича. Какво плюеш сега? Чакай, не мърдай. Айде, отиди. Защо не ти му хареса салатата? Явно може би за ти кромите, че го Ти какво му даде? Кромиче му даде. Не, само домат слънце. Той не може друго да яде. Не може. Виждаш, че го плюе. Не, плюе го, защото му дадах кромиче, може би, затова му залетял сега. Дай да. Искаш орещи? Добре, ще дам орещи. Айде орещи. Айде! Гладен ли си още? Още ли бе, дядко си гладен? Ма те остава това реш още от деби. Не си да понасите малко. Не? Още ли искаш? Кой ще пи млеко за преди лягане? Нататък. Млеко ще пи преди лягане. Нататък. Шилце. Добре се казва, да, маса. Той се намести. Ти както искаш го разбирай това. Окей, се намести. Така ли да разбирам аз? Малко венци, искаш ли малко венци или биричка? Какво ти отваря? Биричка. Бабал? Да, зато бабал. Виж как си ги показва на блузката, кученцата, да? Ще да кажа, като бабал и едно коти имате с три кученца. Едно, две, три. Три бабал. Айде, точно. Искаш ли? Чакай, не с ръката, не пипи с ръката, аз ти давам. Искаш това моркочето ли? Ето, айде. Айде, ще дам си моркочето. Ти колкото аз разбрах, ти май си вечерял. Да. От други източници. Да, така, това е абсолютно вярно. Да, виж, той ти казва да. Не го да вярвам сега. Ял ли си или не си? Той ти кива с глава, виж. Това десерт е, аз не можа да разбера. Твоя рис е по-вкусен явно. Ще си сложиш малко хот сос. Защото го дело със сина ти. Ще ме залюти на хайвана. Трябва да го ям плейн. Виж малко хот сос. Да. Виж малко хот сос. Добре, давам ти ли какво?
Искаш морковче? Окей, понял. Все понял. Няма. Как да няма? Има, ето. Няма. Няма. Има. Кое няма, майка? Да. Да. Не така. Не вече. Не вътре в чинията, ако може. Не вътре с ръката. Сега. Защото други хора идат от тази чиния, така че има ли си. Смеш го! Ей, смеш го смешен. Абе, дайте много си смешно, бебица. Чакай, тетница, аз да ме обича. Много голяма тази лъжа за тебе, не е твоя. Тази е голяма. Ако беше по-малко, щех там се да се сочи. Хай бащарко? Едно на тати, две на майка. Така ли беше? Айде. Айде. Добре, да. Айде. Кой иде така, бе, тати? Кой си видя да иде така? Тебе имитира сигурно. Как ще ми иде? Ми тебе Аз не би така да ям. Еми, да знам. Майче имитира майка си. Да. Айде, моркочета. Айде, моркочета. Искаш ли моркочета? Айде. Айде. Кой иде така, бе, по-получа? Не. Мама ли иде така? Не. Не. Той не сочи. Толкова, че ми напомня на някой. На кой ми напомня на майка си? Той не сочи към мене. Да, не хич. Добре, ето. Моркоче. Давам моркоче. Окей. Изи. Take it easy, много. Да. Да. Добре. Баба. Да. Да, тата. Това се подуваш тук. Ще се пръсне нещо. Добре, хубаво ми. Аз ще затварям камерата. Кажете чао. Да. Чао. Браво. Айде, Айде, чао.